И здравейте хора, в днешното видео ще играем с Вексчето. Да, той гони 700 абоната, може да му се абонирате за канала и да изгледате там видеото ако искате, защото той ще качи такова видео както аз. Ние ще играем на Майнкрафт, креница и да, кажи нещо, ако искаш. Може да се абонирате и за двата канала с камбанката, ако искате. И ако ви хареса видеото, може да направите лайк бутона, да коментирате какво друго искате да играем. И да. Еми да почваме. Айде. Аз ще си избера... О, снежен мап. Ще си избера сняг. Сняг ще си избера. Ама този мап, на целия мап ли може да се кремира? Да, виждаш ли там зад замъка? Там не можем. Зад замъка не можем. Е, че ще има много да ме търсиш. Както и аз ако търся. Да, ние да не търсим като цяло, така че... Да. Ма ще бъде интересно за хората, така че... Да. Може да... Еми хора, аз ще си мълчи и ще гледам надолу. Да. Да. Аз тази част ще скипна, дето чакаме, да знаеш. Ще едитна. Мисля да я махна просто, да видиш. Ако искаш и ти го направи. Ама, в смисъл няма да спирам клипа. Ало, я кажи нещо. Аре бе, няма да дойдат хора, бе. Колко човека сме? Къде пишеш? Чай. Да, те дори са в игра като цяло. Между другото имаш някаква... това е коледен мап, бе! Трябва да се води като коледен мап. Ние ще се чакаме, хора. Не, по-добре просто това да го изрежеш цялото, защото виж колко много чакаме. Да, направо сега. Виж към една. Така хора, ние тук ви го кътнахме. И да, сега вече почваме. Тук сме 10 човека. 13. 11. Леле. 16. Много е. Много? То това трябва да е нормално. Това е нормалната цел. Така че колко повече хора... Който... Не аз се крия. Yes. Let's go. Аз съм стяг. Виж, аз скачам. Стяг съм. Аз съм ти дед подскача реденото ти. Добре, ела само. О, ти си много добре, много си добре. Бързо, че почваме. Кога почваме? Ела да се скриеме. Ей тук. Аз съм много хубав блок. О, ще застана. Малко отиди настрани. Дайте. Аз как съм застанал? Перфектно. Чакай 5 секунди и ще застанеш на едно място, като блок. Да, ето, готов си. Ти си като мен буквално. Хора, най-якото място. Еми сега тук ще чакам. Искаш ли към втората минута да се разхождаме? Да, ще се разхождаме. И той, виждаш ли кама какво хубаво място избра? То с никакъв шанс да... Я виж какво ще направя. Ще сваля фойерверка за да помогна на човека. Да, и ти фойер... О, не! Той до нас, бе! Виж в къщата. На CF5. Някакъв снежен блок се качва по стълби. Да, между другото. Аз съм се изправя ефектите. Не знам що. Ей, то се до нас! Йоу, ще ни издаде. Дай да се махнем. То с какво направи, бе? Взели го този. Да. Искаш да се махам сега? Давай. Не, той до нас. Ела тук. Аз между съм се... Да, направи се. Виж отдолу, като се мърдиш отдолу. Някакъв има до нас. Хвърли фойерверка някакъв до нас. Айде, чакай. Искаш да отидем някъде долу? Къде си? Айде. Не знам, тук долу. Някъде. На тук идваме.
Къде си? Къде си? Видяхте. Бързо! Чиста... не. Видя ли този? Ти къде си? Тука. До един спаунер. Пускам флойд. Аз скачам. Не тя видях. Вълни се там до дървото. Ето. Аз съм аз. Добре, иди нагоре. Скачам. Да. Тоя мап е голям, тоя никой няма да открие. Виж, тоя мап какъв е голям. О, не, спред да ти, бе! Бягай! Скри се тук. Виж как отстрани пише... ти си бъгнал. Добре, готов си. Между другото, виж отстрани пише... Примерно, виждаш ли там, където пише Seekers? Да. Там ако стане, примерно, повече от един, значи той е убил някой. Той е само един, т.е. да. Не е убил никой. Не, убил е двама, ама те са лефнали. Ние бяхме... Не, или един е убил и той е лефнал. Виж, сме по-малко криещи се. Брат, виж всякъде. Те го убиват. Ела да ги тролим. Ела. Идвай. Да го биеме този. Ела да им помагаме. Чакай. Ние ги тролим. Виж. Ела тук в зала, където се спална. Ние го убиеме. Оле. Къде си? Ела. Да помагаш. За тебе съм. Ние го тролим, ела. С меч ли да го бия? С какво? Давай, стреляй го! Бий го! Убихме го! Те колко търси? О, не, бягай! Те са двама. Вече са двама. Стреляй го. Убиха го, ама внимай, не се доближай много, защото могат да те убият с полшанките. Така убиха един. Така че ги стреляй. Като видиш някакъв нов, го стреляй. Че. Внимай. Бягам. Ти ли си е този бял влог, дето подскача? Да. Аз пошум. Не, спечелиме! Айде! Спечелихме. Let's go! Да. Бре, ние ги изтролим. Да, сега хора ни... Почваме втората. В следващата игра. Вече хора ни сме тук, в лобито. Втората игра. Брат, втората е най-яката. 11 човека има. Дано ние да не търсим, защото ще е много трудно. Тук сме на някакъв кораб. Ти ли търсиш? Не, аз съм печка, Не знам къде си като цяло. Аз бъгнах. Аз съм храст. Аз те видях, ама аз сега съм долу при долници кораби. Там най-отдолу съм. Ма той там се спамва като цяло. Така че внимавай. Какво? Аз съм... Не, той се спамва в тела. Не знам къде си. Аз обикалям долните кораби. Чакай, това е пак леда. Да. На леда съм. Не, аз трябва да гледам, защото ти знаеш къде съм. Аз не знаех, че е почнал. Аз си кажа. Това съм аз. Чао. Да, знам. Защо аз търся? Той те убийте ли си от неговия бог? Сега ме търси. Буквално аз сега съм бъгнат. Натиси 10 бутон на брадвата. Или ляв. Така се булстваш. Някой ми помогна. Добре. Ама внимавай, не дей в килима да отиваш. Да. Уби ли някакъв? Да. Браво, той е лефна. Малко тъпо, ама. Добре, айде, почвай да търсиш. Пак айде. Как си мъртва точно да уби,
Кой те уби, бе? Убиха ли те? Какво Да, стана? пак съм бъгнат. Вече сте трима, леле. Аз трябва да се пазя, тежко да се пазя. Аз бегам направо. Аз бегам. Тъкмо отивах към вас. Аз тъкмо отивах към вас, като цяло, така че. Някой да ми помогне, бате, аз съм бъгнат в земята. Ела сега. Имаш една брата. Ела, няма никой. Там до Кирима, няма да те убия. Ще ме убиеш. Няма. Добре. Обещаваш. Обещавам. Ще ти дам 20 секунди да бягаш. Мерси. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Абе, аз отивам нагоре направо. Ти дори разбрали откъде те стрелял? Някъде отстрани, не знам. Ще аз тук съм заклещен. О, мъга! То за малко ще да ме... Блок! О, ти си до мене! Ай, го сказах ти малко. Ти минат покрай мене. Беги там, защото ти ми едва ли ще ме стигнеш. Аз ще бягам. Как да бягам? О, гониш някой. Контрол просто спомни. Контрол. Натискай контрол като... В смисъл, за да бягаш, натискай контрол и скакай, за да си по-бърз. Да, е така. Ето виж, настигна го. Може и с лък да го атакуваш. Не, аз с лък не мога. Добре. То зависи от тема ти като цяло. Абе, кой ме стреля? Ти мина покрай мене, окей. Аз отивам там. Аз влизам някъде, не знам къде. Абе, бате, кой прати Туило едно е? В чата. Не знам. Аз се скривам, защото ви сте вече трима. Или бяхте само двама. В смисъл, то няма много разлика, но пак. Аз ще се скрия тук. Ти нали знаеш какъв се го... О, шит. Браво. Абе, ей. Само този на мен. На някой му подсказват. Той буквално отиде там, къде се крив до сега и буквално понече... Леле, ако не бях се преместил, тук ще да ме фая като цяло. В последните 10 секунди се превръщам в Bedrock. Превърнах се в Bedrock. Мастрира. Превърнах се в Bedrock. Спечелих. Let's go! И загубих. Този мап беше много гаден. И сега пак ми бъгна. Спри видеото. Много бъгав. Еми вече хора, ние сме тук и да. В последната игра, това не съм. Кой е това? Аз съм Ти не търсиш? Ти не търсиш? Не, аз съм книга. Аз съм Това за книги. Добре, аз съм тук, виж. Ето е дет съм за тебе. Добре, идвай. Къде да се скривам? Това е най-гадното място. Най-гадният там. Къде отиде, бе? Не, тук е много гадно място. Ще ми намерят, леле. Знаеш ли какво ще се... Аз ще поклам на едно доста кемперско място, ако мога да отида. Те ще ме намерят докато отида там. Аре, то почва от отдавна, да знаеш. Добре, аз си намерих място. Какво? Как си там? Не знам. Айде кажи ми, бе. Виж, правиш паркура тук. Така.
Отстрани отиди. Не там, от другата страна. Отдясно. Виж, има блок. Ще падна там. Не, опитай се. Добре, просто остани там. Ето, О май само гад! Хора, виждате Отслява. интерско място. А ти как се качи изобщо тука? Продължих там и после там има нещо като стълбичка. О, не. Ето на мен. Брат, не трябваше да се мърдаш. Що се мърдаше? Ема, то ти не е кем. Трябваше да изнамеря. Буквално те виждат. Че си блок. Да, ама. Двора там, където съм аз, там е кемпинско място. При тебе, там се вижда естествено. При мен, буквално моят блок не се вижда, разбираш ли? Много трудно се вижда там. И ти сега отиваш за мен, нали? Де се бутон? Айде, уби ме. Можеше само с една полшанка да ме убичи. В смисъл да ме удариш и после да продължиш да ме Ти убиш. защо не избяга, бе? Нали знаеш, че ще дойда при тебе? Нямаше. Аз където отида... Гледай, чай, че пропуснах джукбокс. То сбяга. Бат, ела, не може да се измъкнеш от мене. Буквално не можеш. What? Убил го този. Те не могат да ме надхитят. Да, няма значение. Надхитрят. Тук няма никой. Да. Чай да пусне един компас. 11 блока, ноут блок. Някъде около мен има ноут блок. Ето го! Лека. А другия какъв беше? Убили го? Не. Отивайте от другата страна да го прекрещим, бе! Тъпи! Вие не ме слушате. Можеше да го пресрещнем. На тъна, бе. Ето ние нямаме шанс, вече една минута става. Даже 50 секунди стават. Къде отида, брат? Аре, браво. Айде, let's go. Печелихме от страната на търсещи, така че, да. Ако ви е харесало това видео, може да се абонирате с камерата, да лайките, ако не сте го направили, и чао от мене. И хора, може да се абонирате за двата канала, да лайкнете видеото, ако искате втора част. Това видео трябва да събере 30 лайка. И да, това беше от мене. Чао, до следващия път.